вече, тук ги направо тотално ги сгазиха. Боависта. На португалски това означава добър изглед. Футболистите в шахматни фланелки наистина вярваха, че имат добри изгледи и в София. Но скоро изпитаха първия хладен дъжд. Има и такива крилати запалянковци. Прекрасен гол. Не напомня ли този скок незабравимата деветка със същата синя фланелка? Боависта. Майче в този миг за треньора Уилсън това означава мираж. Колко скъпо можеше да струва едно кратко самоуспокоение. Своеобразен поздрав към победителите. Огънят на паклите. Поддържайте така нашия огън.